въпреки установяването през 2-4 век на римската военна, административна, стопанска и религиозна система в днешните български земи, тракийското население запазва някои характеристики като изконния тракийски култ към Дионис, изображения на Дионис и неговата свита от Пан, Силен, Сатири, Ваханки, Пантера и други са представени на мраморни оброчни релефи и скулптури в релефни сцени от окрасата на сребърни и бронзови съдове. Те са най-често срещани в бронзовите фигурални окраси на колесниците, откривани в тракийски могилни погребения от римската епоха. Най-широко разпространен култ в тракийските земи през римската епоха бил култът към бога Херос, известен като тракийския Херос и тракийския кон. Посвещавали му мраморни релефи, малки бронзови статуетки и големи статуи. Често по светителните надписи срещаме локални епитети на бога Херос, какъвто е случаят с сребърното съкровище от голяма бресница. Представени са и други сребърни съкровища, едното от 9 листовидни апликации и друго от голямо количество обеци, огърлици, торкви, пръстени и уникални колани. Изключителни по своята изработка и тегло са златните накити, ажурна торква с надписи и капак на пиксида с камея от 3 век след Христа. Изложбата «Златна Тракия» даде възможност на белгийската публика и гостите на Брюксел да се запознаят с достигнали до нас шедьоври от древна Тракия, откривани случайно или при системни археологически разкопки в недрата на България. Те са значим принос в световната култура.